Здравейте, приятели! Сега ще се оправим за училище. Първо отивам да си измия зъбите. Приятели, измих си зъбите. И сега ще си обличам панталона. Ето, приятели. Лекно вземем формата. Ето, приятели, готови сме. И сега обличаме горнището. Готово. Аз ще нося яки, понеже когато ходя да изкарвам Джой сутринта беше много студено. Така, сега ще направим и косата. Така, много просто слагаме кристали. Не, по-скоро просто ще сложим слънце защита на лицето. Дори да няма слънце, на нас е необходимо. Така, след това кристали на косата. След това отивам да си измия ръцете. И ще си направя прическата на косата. Така, сега отивам да си измия ръцете. Готово, сега си решим косата. Ето така. Сега си разрезвам с гребена, което няма да го снимам. Готово, приятели, сега си правим прическата, няма да го снимам. И сега да излиза на гости. Давайте! И бибо! Така, няма да се правим, продължавам с прическата. Готово. Ето я. Така, сега ще правим леглото и раницата. И тръгваме. Хора, тръгваме. Оправих си леглото, оправих си и чантата, която е супер тежка. Въпреки че четвъртък ми е един от най-лесните дни и раницата ми е най-лека. Защото няма разградателни предмети, което е най-якото. Така, ето го ялкито, което носа. И да. Цяло това е. Аз не бързам, защото първо час физическо тъйче. Да. Чао, абонирайте се за канала и оставете лайк на видеото.